Предизвикателство, ден 5. Йоан 5 глава. Йоан ни отвежда при една капалня. Място на болка. Място на чакане. И там лежи човек, болен от 38 години. Почти цял живот. Той чака. Ден след ден. Година след година. Исус го вижда, спира се. И му задава странен въпрос. Искаш ли да оздравееш? Човека говори за разочарованието си, за това, че винаги остава сам. Исус не го получава, а казва само: стани, вдели постелката си и ходи. И тогава става чудо. Йоан ни показва, че Исус влиза и в най-изтощителното чакане, и в най-дълбокото безнадежност. Прочети Йоан 5 глава днес, само за 10 минути. И се задай един въпрос. Къде в живота ми имам нужда от чудо? И дали все още вярвам, че е възможна промяна? Напиши в коментарите. Относно 21-дневното предизвикателство, гледай видеото в YouTube канала ни 21 дни спечели луксозна Библия.